Случвало ли ти се техниката да те предаде точно когато трябва да запееш? На мен да, много пъти. Направих тази поредица, за да ти дам решенията, които аз научих по трудния начин. На терен. Здравейте, аз съм Рони, включвам се от Студио Синхрон. Добре дошли в нашата поредица Съвети за певци. Как да изберем правилния микрофон? Няма универсален микрофон за всеки глас. Всеки тембър е различен. Един глас е по-мек и кадифен, друг по-плътен и мощен. Неподходящият микрофон може да направи гласът ни да звучи глухо, твърде остро или безжизнено. Тогава започваш да се напъваш, за да компенсираш липсите, вместо гласът да излиза с лекота. Не се бори с техниката. Избери микрофон, който работи за теб. Бързи съвети! Проучи характеристиките преди покупка. Гледай видеоревюта с качествени аудиодемонстрации, но имай предвид, че всеки тест е субективен. Опознай себе си, изследвай своя тембър, динамика и вокална техника. Те диктуват нуждите ти. Тестът е ключов. Ако имаш възможност, пробвай микрофона в студио. В професионална среда ще разбереш дали това е твоя звук, без влиянието на акустиката в магазина. Това е само върхът на айсберга. Темата е обширна. От избора между кондензаторен и динамичен модел до предимствата на безжичните системи. Най-стресиращия момент преди пеене. Всичко е включено, но не се чувам. Защо няма звук? Нека проследим пътя на сигнала, за да отстраним проблема. Кабелът. Използвай качествени XLR кабели. Те са най-честата точка на повреда. Ако си с безжичен микрофон, настрой приемника и предавателя на една и съща честота и подай ниво. Съвет. Провери или смени батериите на микрофона. Преди всичко, постави еквалайзера в неутрална флат позиция и нулирай своя канал. За кондензаторен микрофон включи плюс 48 волта Phantom Power сега, преди да си вдигнал нивата, за да избегнеш опасни пукания. Повярвай ми. Включи PFL бутона. Пей с максималната сила на гласа си. Все още няма да чуваш нищо, така че имай търпение. Важно! Увеличи гейна до края на зелената и началото на оранжевата зона на индикаторите. Влезеш ли в червеното, звукът ще криви. Дигни мастера до 0 децибела. Увери се, че каналът не е на мют и бавно усили неговия фейдър, докато се чуеш комфортно. Усили ефекта от потенциометъра на FX AUX и подай ниво чрез фейдъра на FX Return. Централното озвучаване, както и мониторните колони, трябва да бъдат включени, свързани и усилени. За да се чуваш в мониторите, завърти AUX потенциометъра на своя канал и бавно вдигни AUX мастера. Готово! Вече имаш звук в мониторите. Ако инструменталът е по-силен от гласа ти, не е защото пееш слабо. Балансът е грешен. Най-често вокалът просто не е усилен в микса. По време на саундчек е важно да тестваш песни с различна динамика. От нежни балади до мощни парчета с наситен микс. Така ще коригираш нивата предварително, вместо да се надвикваш с музиката. Важно! Подготви се предварително с добре мастерирани тракове. Недопустимо е една песен да потъва, а следващата да гърми. Така разваляш преживяването за теб и за публиката. Започни от нулата. Постави еквалайзера в неутрална позиция на 12 часа. Това е твоята база. Използвай хай-пас филтър. Винаги го включвай за вокали, за да елиминираш нискочестотното бумтене, без да отнемаш от плътността на гласа си. Режи вместо да усилваш. Златна практика е да изрязваш излишните честоти, вместо да напомпваш други. Така запазваш естествения си тембър. Действай финно. Върти потенциометрите бавно. Понякога минимална корекция има огромен ефект. И най-важното – използвай ушите си. Добрият звук не е лукс, а задължително условие, за да пееш свободно. Не се страхувай да изискваш този комфорт по време на саундчек. Пултът е там, за да ти помага, а не да те ограничава. Забелязал ли си, че много певци носят слушалки на сцената? Това не е моден аксесуар, а in-ear монитори и те често са разликата между доброто изпълнение и пълния дискомфорт. По концерти и участие често е шумно и звукът от колоните е насочен към публиката. При липса на мониторни колони до нас стига само размит отразен сигнал, което ни кара да се напрягаме. Слушалките ни спасяват. Независимо от шума наоколо, с тях се чуваме кристално ясно и пеем по-сигурно и вярно. Технологията вътре е от значение. Съществуват два основни вида драйвери в слушалките. Динамични за топъл звук и добър бас и арматурни за детайл и прецизност в средния и висок регистър. Съществуват и модели от хибриден вид, който комбинира и двата вида драйвери. Моя съвет към певците: търси слушалки, които подчертават средния регистър. Там се крие истината за твоя вокален контрол. Най-важното обаче е слушалката да пасва идеално на твоето ухо. Добрият накрайник действа като тапа за уши. Изолира те от шума на сцената и предпазва слуха ти. Така не се налага да усилваш звука до дупка, за да се чуваш. Бонус съвет: ако стандартните силиконови тапи ти създават дискомфорт, опитай накрайници от мемори пяна или инвестирай в къстъм монитори, отлети по твоето ухо. Разликата е огромна. Слушалките са инвестиция в твоя глас и здраве. Не винаги най-скъпите са най-добрите. Затова тествай и се консултирай с специалист. А ти ползваш ли мониторни слушалки на сцената? Напиши в коментарите и ме последвай за повече вокални съвети. Минахме през всичко важно. Как да избереш правилния микрофон, как да направиш саундчек без стрес, как гласът ти да блесне в микса. Тайната на мониторните слушалки. Техническите трудности не са провал.
Те са част от играта. Но когато знаеш как да работиш с техниката, ти вече не си жертва на ситуацията, а господар на сцената. Подготовката е това, което ти дава свободата просто да пееш. Благодаря ти, че бяхме заедно. Моята мисия е тази. По-малко технически стрес и повече удоволствие от пеене. Напиши в коментарите, коя е била твоята най-голяма неволя на сцената. Нека обменим опит. Абонирай се за мен в социалните мрежи и сподели с колега. Аз съм Рони от Студио Синхрон. Пей със самочувствие и до нови срещи на сцената.